може би бях едно от много малкото деца, които мразиха лятната ваканция. Не защото много обичах да уча, нали? Това хикс. Просто като станеше 15 юни, всички отиваха на село и си имаха баби. И тия баби сигурно нещо са им правили там, нали? Лютеничката. Нали? Аз си имах едно огромно поле с тръни и си играех на него сам. Тогава майка ми каза един ден, че много била очудена колко самодостатъчен мога да бъда, защото си намирах някакви занимания. Нали? Ти реално по това време нямаше кой знае какво да те притеснява. Може да си излезеш сутринта в 9, след яко крещене от балкона да те привикат най-накрая към 1-2 да обядваш и те пускат докато се стъмни или може би и след като се стъмни. И аз с една пръчка ходих да се дуелирам с магарешки будили. Тогавашната инфраструктура предполагаше наличието на много от тях, съответно имаше как да си оплътна цяла лятна ваканция. Занимавах се и с някакви други неща. Детството ми не беше от не сме пътували, не сме правили някакви невероятни неща. Майка ми беше микробиолог, баща ми беше инженер, те си ходиха на работа, баба ми се спомина бая рано, другата ми баба беше и тя на път по това време, двамата ми дядовци, единия въобще не съм го видял, така че в общи линии се самоотглеждах, защото няма на кой да те връчат. На връщане с един приятел Тошко от училище, тогава строяха РУМ, нали, районен универсален магазин, т.е. кварталния мол. И бяха издълбали една огромна дупка и тъй като те нещата не се случват различно сега като направим нещо, дет не става, тогава сме го правили също така, за да не става и нали, то има някаква приемственост в това нещо. Тогава бяха направили една огромна дупка и я бяха зарязали така и е валяло дъжд, станало локва. И оставили някакви строителни материали. Единият беше много стеропорен и ние сме се качили с сал, прекосяваме езерото. С Тошко, разбира се, стеропорен сал, 2 момчета, малко не издържа и се прибрах вкъщи, имаше гости, аз съм вир вода. Майка ми така ме приложи някои традиционни християнски ценности, които след това разбрах, че е хубаво в последствие, нали, да не се качвам на неидентифицирани салове в рандъм локви, нали, по пътя. Но това ми бяха занимавките. Нямах нещо, кой знае колко запомнящо, с изключение на едно усещане за свобода. И това усещане за свобода някак много, много странно го свързвам с онзи ключ, който ти виси на врата. С ластик. И можех да си излизам когато си искам, да си правя каквото си искам, стига да съм някъде наоколо и да мога да чуя, когато се крещи от балкона, да се прибирам.